моля за внимание. Разбрахме, че гостите от Славяново имат още едно тържество, което трябва да уважат. Така че моля да заповядат за техните подаръци. Колега. Добър вечер и от мене. Аз съм от град Славяново, Краси се казвам. Значи Славяново не е само едно тържество. На вечер ги правим по 3. Момчетата се откачиха, и Анатолий тук знае оркестъра. Всяка вечер сме... Всяка сутрин се прибираме с този оркестър в 3 часа. Така, сега, понеже всички почти от Славяново, не, айде изключение имаме тук, ама почти тук няколко семейства искат да си дават подаръците и да посетят и другото тържество на Студио Иванови от град Плевен. И аз ще бъда така, Данчо, Аличко, заповядайте тук тъй при мене, моя зет Сънчо и дъщеря ми. Ако иска и другата ми дъщеря Шенка да заповяда тук Бълда. Всички славяновщини, Дени, айде, подгответе се да кой когато реши да тръгва, аз оставам тук. Обаче да ви освобода вас, да може да варите да се оправите за следващото тържество. Сега пред мен тук, я ми дайте, Катя, дайте тази кутийка, едно момиченце младо, дай там някаква асистентка да имам при мене. Да не си ти, дай ми на асистентка такава, да би държи кутийката до мене да е. Да бе, остават. Сега, тя пак наша момиче. Добре, Славяново сме тук, няма проблеми. От семейството на моя племенник Данчо и Норчето подаряват сумата от 300 лева. Нека да са живи и здрави. От Алешката и Нелито, братът на Данчо, подарява 200 евро. Нека да сте живи и здрави. От Елмаз и Наско, моята бълдуза и бажанак, подаряват 150 евро. Нека да сте живи и здрави. Сега и от моя зет Сънчо и дъщеря ми, голямата ми дъщеря Тинка, подаряват сумата от 400 лева. Нека да са живи и здрави. От семейството на Веско и Габито и неговата дъщеря Ренито тук подаряват сумата от 500 лева. 500 от Веско. И от Денито, братът на Веско, братовчеди, всичките тук на Шошо, подарява сумата от 500 лева. Нека да сте живи и здрави. Моята внучка, разбрах, моята внучка подарява на двете дечица, нали? Така доколкото разбирам, по един скромен подарък, като и пожелава, нека да са живи и здрави и да пораснат. Сега, аз не знам, Шенка, айде, елате и ви Славяново още и малко. Сега тук се явява то фактически моето семейство, моята малката дъщеря. Те са заедно с Шошо в Испания, заедно са и подаряват 500 евро. Моята малката дъщеря и от моето семейство подаряваме на Шошо, на неговото семейство, общо 500 евро. Като му пожелаваме, нека да е жив и здрав Шошо и да се отгледа дечицата със здраве. Пожелаваме ти го от сърце. И от моята бълдаза, Айтен, и тя се намира също в Испания и са заедно, подарява сумата от 350 евро. Нека да сте живи и здрави. И така приключваме, може би, с Славяново. Сега, Анатолий, знаеш, брат ми, всяка вечер сме заедно, знаеш Славяново. Айде един кратък музикален поздрав за Славяново.
сега благодарим на гости от град Славяново. От нас вече сте свободни. Кой, когато и какъв транспорт има, оправяйте се. Дай това тук да го дадем на както Катя. Катя, я вземи. Аз ще остана да си довърша работата до края. Сега, доколкото разбрахме за кръстника, айде секунда. Сега кръстника да се седне, той седнал момчето на място със съпругата си и искаме тук да му се подносят някакви подаръци, обаче с една хубава, Анатолий, ръченица. Ако ти даде пари с деде, запази мягнето от дома и се отиде. Нашия багажник. Незаконно краде ги, краде! Айде, кръстник! Така, Ренка! Браво, браво! Виж ли от Славяно, как знаем традициите. Вермеже, Ренка! Дръжте се на цера! Браво! Аз като гледам кръстника, касетни стъпките, значи много му допада му ръченицата. Гледам, много ти допада. Давай, дръж се ръцена. Давай, кръстник, кого си набелязал сега? Кого си набелязал? Кръстник! Абе, те много бързо съгласяват тия шаферите, много бързо съгласяват. Бягай! Айде, готов си. Готов. Айде, дай. Браво! Щом взима Агнето, спечелил. Айде, кръстник, малко остана го, успокой се. Сен дачо калден, бира с калден. Давай! Така, сега
остана още една тортичка. Кръстника, абе много мина така. Много метър мина. Ти си ги прибираш, о? Браво, Кръстник! Браво! Браво! Кръстника излезе много точен, всичко се прибра момчето и то забързо. Да си жив и здрав, Кръстник, и кръстница живи и здрави да сте. И сега какво правим? Друг ритуал ли ще направим? Ultra beats on the track. Освен, че имаме сватбено тържество на мама и на тати, днес имаме и ще празнуваме рождения ден на Ирмак и Неляй. Да? Их, тия хубави имена. Значи, детето е най-голямото богатство, най-голямото щастие, най-голямата сила. Да, гладна е вече. Я ги служете, само че тук до мене елате вие. Служете дечицата е така и двечките седнали. Моля всички дечица, които са тук, да дойдат при нас, защото това е техният празник. Трябва да го почетеме. Радостта на мама и на тати. Нека са ви живи и здрави, да ви носят много щастие и късмет. Как се чувстваш като баща? Сега те питам как се чувстваш като баща. Прекрасно, щастлив съм. Мамо, какво е майченото чувство? Много хубаво. Да. Много радост, много мъки, много ангажименти, малко сън, но накрая много щастие и радост. Заслужава се, нали? Какво ще пожелаеш на тези две хубави слънца? Да са живи и здрави и да растат умни. Много. Я, тате, да чуем и тебе. Преди всичко да са здрави. И ако може да имат и акъл, аз съм най-щастливия баща. Здравето и то зависи от вас, защото трябва да ги гледате, да ги отглеждате с много любов, здравословно хранене и много топли грижи. Акъла също е от вас. Зависи как ще ги възпитате. Така че всички ние тук, вашите приятели, близки, роднини и гости, ви пожелаваме да ги отгледате с живот и с здраве, с много любов, много късмет. Нека станат умни и красиви деца и като момичета нека да имат хубави професии, да работят за пари с удоволствие и да бъдат независими млади дами. Амин, дай Боже! Бурни ръкопляскани от всички гости, моля! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Един нож, моля, един нож. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Еми така е, тати винаги е на момента. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Да ви чуме аплодисментите, ако обичате аплодисменти за това прекрасно семейство.
Еми, добре се справяш. Като гледам се подготвяш и ти. Дай Боже да те зарази. Кули, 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 рам, сам, сам, арам, сам, сам, арам, сам, сам. Кули, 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 рам, сам, сам. Араби, араби, кули, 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 рам, сам, сам. Араби, араби, кули, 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 рам, сам, сам. И сега малко по-бързо. Арам, сам, сам, арам, сам, сам, кули, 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 рам, сам, сам. Арам, сам, сам, арам, сам, сам, кули, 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 рам, сам, сам. Арабик, арабик, кули, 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 рам, сам, сам. Арабик, арабик, кули, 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 рам, сам, сам. Хайде по-бързо, деца. Арам, сам, сам, арам, сам, сам, кули, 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 рам, сам, сам. Арам, сам, сам, арам, сам, сам, кули, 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 рам, сам, сам. Арабик, арабик, кули, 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 рам, сам, сам. Арабик, арабик, кули, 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 рам, сам, сам. А сега още по-бързо. Арам, сам, сам, арам, сам, сам, кули, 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 рам, сам, сам. Арам, сам, сам, арам, сам, сам, кули, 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 рам, сам, сам. Арабик, арабик, кули, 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 рам, сам, сам. Арабик, арабик, кули, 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 рам, сам, сам. Колко бързо можете? Арам, сам, сам, арам, сам, сам, кули, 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 рам, сам, сам. Арам, сам, сам, арам, сам, сам, кули, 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 рам, сам, сам. Арабик, арабик, кули, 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 рам, сам, сам. Арабик, арабик, кули, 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 рам, сам, сам. И сега най-бързо. Арам, сам, сам, арам, сам, сам, кули, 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 рам, сам, сам. Арам, сам, сам, арам, сам, сам, кули, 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 рам, сам, сам. Арабик, арабик, кули, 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 рам, сам, сам. Арабик, арабик, кули, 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 рам, сам, сам. Браво! Благодариме за хубавото изпълнение. Благодариме. Знаете ли кое е най-хубавото нещо? Всяко едно дете пита къде съм бил на сватбата на мама и на тати. Ами тези деца един ден ще могат да кажат: бях на сватбата на мама и на тати. Ами това е. Живи здрави! Моля за малко внимание. Тук пред нас на дансинга ще помоля булката, младоженика, кумът и кумата. Елате сега, куме, да ви кажа нещо секретно. Чуваш ли музиката как върви секретна? Куме, ти трябва да си близко до тях цял живот. Да контролираш нещата, макар и от дистанция и от разстояние. Твоята дума трябва да се чува. Сега ще се опитаме да разберем кой ще е по-силният в тяхното семейство. Финансово ли? Как ще бъдат нещата? Значи, твоята роля в момента ще бъде и да прецениш най-правилно. А кумата ще даде тон за песен. Ще помоля младоженците за пръв и последен път да се обърнат с гръб един към друг. Оле! Испания! Кумата, ела до мен. Чакай, ела. Ще вземеш питката без подноса. Ще я дигнеш високо. Застани така, че да си между тях. Не, отстрани. Така ще ти пречат. Така. Хайде сега, дигнете си ръцете, хванете хубаво питата, без да правите разни такива. Кумата, командвай. Гледай какво става тук. Борба. Чакай. Куме, как мислиш? Да обявиме ли? Не са готови ли? Вижда какво ще стане, така че... Айде, дай тон. 1, 2, чупете! Я покажи да се знае на камерата. Ами, така
така като гледам, можеш да си вземеш самолетния билет или да идеш на Майорка, на Карибите. Избери си, ти си почивка. Ами направо си за почивка. Направо няма да имам никакво участие аз. Ти ще харчиш парите, ти казвам, не ме разбираш. Върви на почивка. Ами, отивам. Ми добре. Ами Кате, така е. Стягай се в кръста, човекът ще почива. Да почива. Аз знам, че си силна и ще се справи. Разбира се. Айде, бъдете живи и здрави. Някои неща. Останаха ли моми тук между нас? Имаме ли моми? Имаме ли ергени? Всички са в чужбина. Ами, Кате, всички са се изпоженили или се скатават някъде. Само другия певец не е женен. Има ли певец? Него той не е женен. Направо вратовръзката ще е за него, ми се струва. А тогава, след като няма моми, да попитам. Има ли моми? Дайте ги веднага. Има ли някой, който тази година ще се жени? Сватба ще прави ли някой в момента? И търбукиста не е женен. Всички са се изпоженили. Хайде, момите. Я Санчо не е женен. Айде Месут момата. Поне един ерген и една мома да излезнат. Белким да спазим традицията. Искаш ли да се жениш? Не ти казвам веднага, ма нали искаш да се ожениш някой път? Искам, разбира се. Добре. Айде мини там отзад. Ами може да се наредите мома, ерген. Я да видиме. Охо! Ергените се престрашиха. Мале. Айде, има ли още? Моми? Или бъдещи булки? Месут, айде бе. Месут, как ме на Амушка? Как ме на Амушка? Добре. Айде първо ергените. Момите да изчакат, че те са мнозинство. Дай му жега! Охо! Младоженника трябва да го изиграе. Ата вида сега. Може да изкарва допълнително пари, да знаеш. От 38 отиваме на 42 градуса температура. Давай, ти си! She gave me the queen. She gave me the king. Ред ти се пада. Чакай ти, не бягай. Ред ти се пада. Що? Има ли нещо на хоризонта? Па за момента няма, ама ще съгласим. Слушай, дали са ти вратовръзка. Направо тегли, търси, фъргай ласото. Да го фърлям? Къде да го фърлям? Търси си момиче и го фъргай на момичето, де! Аз ли трябва да ти кажа? Не си ли я видял някъде? Няма, някъде. От друго място ще бъде. Някъде някой те чака. И пак ли в чужбина, бе? Хоризонта не е само в чужбина. Айде до Варна ще стигнем. Може и до Варна. Ей, майка ти и баща ти тук ли са? Я да видим кои са майка ти и баща ти. Ами, стягайте се, вратовръзката вече е на лице. Там, някъде на хоризонта, някой го чака. Така че, живи и здрави, ще дойде и този момент, когато му е времето. Сега да видим момите. Момите, заповядайте. Не се блъскайте, само 200.
Внимавайте да не паднете, не се блъскайте, не тичайте. На тях им е много рано. Ако искате малко по-напред. Едно. Нищо, твое си е. Твое си е. Има ли нещо на хоризонта и тебе ще питам? Ето го джентлмена. Джентълмена, той каза да, но си дава още малко време. С нея ли? Никога. Никога какво? Не си дам повече време. О, така нещо друго. Ами, когато решите, когато ви е момента, живи и здрави, ние ще дойдем. Ние ще дойдем. Дайте по една целувка сега. Мамо, снаха на хоризонта! Приготви се! Тя се прави, че не чува някъде. Някъде, не се знае къде. Бата вече увеличи малко музиката за младото семейство.
Знам, че ви е хубаво жени с жени, но... Така, сватбената торта. Върхът на сладоледа, върхът на сватбата. Аз от името на гостите и от мое име ви пожелавам жив, здрав и много сладък живот. Да се разбирате, да се обичате, да се почитате, да си прощавате, когато е нужно, защото всеки един греши. А сега ще ви попитам вас. Какво ще си пожелаете един на друг? Да е жив и здрав. Най-важното. Да остарем заедно. Амин, дай Боже, ще кажа. Мът? Да се слушат, да си прощават, да не държат инат и ще се получат нещата. От опит, нали? Затова казвам аз, че понякога в живота правим грешки, знаейки или не знаейки. И затова трябва да си прощаваме, нали така, комата? Хайде и ти сега да чуем твоя поздрав. Да са живи и здрави и всичко, което си пожелаят да са сбъдни. И най-вече да се слушат. Амин, дай Боже. Най-важните неща, които кумовете биха пожелали на своите младоженци. Хайде сега да видиме. Искам с една силна мъжка ръка, подпряна от една нежна женска ръка, да отрежете вашето първо парче. Двамата ръка за ръка. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Чудесно. Не. Това парче първото е вашето, извинявам се. Второто парче искам да го отрежете за кумовете. Сега специално и за тебе ще има едно парче с роза, ти обещавам. Хайде сега и за детето една, защото му обещахме. Айде, служете му една розичка на детенце. Супер, супер. Това ми го даваш вече. Ето си го вашето парче в една чиния. Някога възрастните хора казваха: от една чиния на една възглавница да остареме. Така че от една чинийка си подайте. Въобще не я питай, каквото ти дадеш. Мале, всичко пита. Кръстника каза: от тук нататък ти разпределяш порциите. Ще слушаш. Комата, твой ред е с повече стаж и я им покажи как стават нещата. Момент, повтори го. Виждате ли как става сега? Нежност и финес. Първо аз това, че... Искаше да каже, че първо той си хапва. Разбрахте ли сега? Куме, искам да чуя първо твоето мнение за тая торта. Сладка ли е, горчива ли е, сиропирана ли е? Тортата е много вкусна, сиропирана, перфектна. Що пък да е горчива?
Да, добре, горчиво за младоженците. Тортата е горчива и кумът каза горчиво за младоженците. Горчиво! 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 Ама аз трябва да попитам младоженника какво мисли сега. Тая торта сладка ли е, горчива ли е, кисела ли е? Солена е. Солена. А за да я подобрим, какво трябва да направим? Да я вгорчим. Съгласна съм. И за кого е горчивата част? За кумовете, разбира се. И аз съм съгласна. Горчиво за кумовете! Каква нежност, бе! Какво нещо е практиката? Я повтори да видим как става тая нежност. Да ви снимат, де? Слушай, всичко е документирано. Да, има ли нужда от друг дубъл? Как е, добре ли е? Казвай докато са тука. Добре, тогава нека разрежем тортички, да има и за гостите. И тук вече мисля, че идва ред на моя колега. Докато всички гости си хапват така сладко, с вкус, без сол, без горчивина, и да си подарим подаръците на младоженците. С семейството на кръстника, той до сега ял, пил, играл, веселил се, дойде момент, когато да се дава подаръка. Ето го този момент. И започваме ли, готови ли сме? Айде сега. От семейството на кръстника и кръстницата, ела тук сега, слагаш и аз казвам. Кръстника започва с 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000. Айде сега оркестъра, един кратък до тук 2000 лева от кръстника и от кръстницата. Благодарим на оркестъра. Кръстника продължава до тук, даде 2000 лева. 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3, 3100, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3700, 3800, 3900, 4, 4100, 4200, 4300, 4400, 4500, 4600, 4700, 4800, 900, 5000 лева от семейството на кръстника. С неговата съпруга, нека да сте живи и здрави. Кръстник, имаш право, оркестър, пример на твое разположение. Кажи какво искаш, приятеля. Кръстника, моля, кръстника призовава всички, които го уважават, които обичат. Нека весело да бъде за всички присъстващи от Това тъстото. е кръстника, номер 1 кръстник за Емо Църпъра! Айде оркестъра! За най-мъжния кръстник! Яша! Шоу! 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 Шоу!
Айде си! Да ми ядат парите душманите и сами от зависимите. 20 точки! Още 20 точки! И още 20! И още 20! Браво! Да ми ядат парите душманите. Кръстника даде 100 точки на оркестъра! Зависа няма почивен ден. Хапа ги, пия манги. Айде краси, краси, краси. Иде, бас, иде. И така продължаваме кичека. Бос, бос, бине, бине. Сацърва номер 1 град Левски. Бос, бос. Ел бос, бос, бос. Ел бос, бос, бос. Ел бос, бос, бос. Ел бос. Яша Санчо. Браво! Благодарим на семейството на Кръстника, благодарим на оркестър Трима и продължавам. Емелче, добре, къде се намира семейството на Емел? Искат да си подарят подаръкът, защото заминават на... те оставиха подарък. Еми нищо, аз мога да почна от тук, и защото те заминават и ти на Плевен на това. На бал, на тържество. Няма нищо, не сме закъснели нищо. Сега, тук се явявам пред семейството на Томския с неговата съпруга. Кажи си я, Томски, лекичко, тук няма... Кате, явиш ли пак ти казвам някой да... Аз как да направя? Да зоди някой при мене, тук става кутия, да мога да като броя да слагам парите. Томски, кажи. От семейството на Емел, Галин и Денис на Томския зет, дъщеря и внук подаряват сумата от 300 евро. Преди малко си заминаха на Плевен, трябва да посетят някакво друго тържество. Айде, ела, тук си я. Това ли ще бъде там? И се обръщаш към камерата да може да... 300 евро от семейството на Томския зет, дъщеря и внук. И от семейството на Томския и Гюкчен подаряват сумата от 300 евро. Нека да са живи и здрави. На тази маса сега минава братовчетката Енгинар със съпруга си, моя въжанак Иван, подаряват сумата от 300 лева. Нека да са живи и здрави. Сега, за цялата компания, естествено и на Томския семейството, дъщеря му Зето Томски, кажи, какво искаш от оркестъра? Ти си стар музикант, старо куче. Ей, Анатолий, Толи, анам, можете ли, брат? Дай.
Томския дава 50 точки на оркестъра. Айде, Анатолий. Давай, давай. Esta farm para dar bol para esta farm. Çambazda. Моля, пристига една пара от Шаро. Поздравява братовчет си Томска като батко. Шаро дава 20 точки на оркестъра и поздравява батко си Томския, като му пожелава нека да е жив и здрав със цялото си семейство. Здраве, здраве Томски! Айде, Анатолий! Благодарим, благодарим, благодарим. Томски, доволно ли? Доволно ли? Доволно. Добре, добре, разбрах. Сега имаме пак една изненада, прекъсваме пак за подаръците. Имаме изненада тук за малките деца, някаква изненада майката и бащата подготвиха, доколкото разбирам. Готови ли сме с изненадата? Имай ти коража, танцувай леко с па-па-па-па-па-па. Чудна патешка игра с тази песничка добра, тук при нас се завъртя. Колко хубава е тя, щом запеем я и виж, грейва цялата земя. Танцът става на шега, махай весело с крилца, леко свивай коленца. Това е изненадата от майката и бащата към близнаците. Хайде дай усмивка, хвани ме под ръка. Имай ти коража. Те къде са децата? Ти май за тебе го направиш, защото тази жена да го направи за тебе. Децата идват. Дай, давай, дай, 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 дедо, дай. Ако имаш ти мечта да летиш като с крила, просто следвай се Мариол Домуна, Тутурун. Щом приятелска ръка срещне твоята ръка, по-красив ще е света. Мечо, давай, продължавай музиката, че тук... Абе, това мъжкото мече нещо лошо ли му и вода ли иска? Женското вече взима да ляга, ама мъжкото много нещо лошо ли му, дайте му някой една бира ли, уиски или къде пиени момчет. Момче ли, момиче ли, не знам. Сега малко по-бързо. Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам пик, гули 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 рам зам зам, арам пик, гули гули гули
по-бързо, деца. Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арапик, арапик, гули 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 рам зам зам, арапик, арапик, гули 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 рам зам зам. А сега още по-бързо. Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арапик, арапик, гули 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 рам зам зам, арапик, арапик, гули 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 рам зам зам. Колко бързо можете? Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арапик, арапик, гули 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 рам зам зам, арапик, арапик, гули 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 рам зам зам. И сега най-бързо. Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арапик, арапик, гули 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 рам зам зам, арапик, арапик, гули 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 рам зам зам. Браво! Браво, браво, браво на мечетата, браво на близначките. Казанар, беки да колар бира сама. Жаборана, 100 мушици хвана, бързо на брега ги струпа, сготви вкусна супа. Бързо на брега ги струпа, сготви вкусна супа. Кра, кра! Кра, кра! Викна после всички, попови лъжички. Яще, рожби мили, храната дава сили. Яще, рожби мили, храната дава сили. Кра, кра! Кра, кра! Мои рожби мили, щом сберете сили, заедно хванете щърка, който тук дохвърка. Заедно хванете щърка, който тук дохвърка. Кра, кра! Кра, кра! После и крилете, ви му оскопете. Нека сложи всяка жабка перо на своята шапка. Нека сложи всяка жабка перо на своята шапка. Кра, кра! Кра, кра! Благодарим. Ако си весел и щастлив, с ръце плесни. Ако си весел и щастлив, с ръце плесни. Ако си весел и щастлив и много игрив, тогава с ръцете ти плесни. Ако си весел и щастлив, штракай с пръсти. Ако си весел и щастлив, штракай с пръсти. Ако си весел и щастлив и много игрив, тогава с пръстите штракни. Ако си весел и щастлив, с крака тропни. Ако си весел и щастлив, с крака тропни. Ако си весел и щастлив и много игрив, тогава с краката ти тропни. Мечо.
Благодарим на мечетата да доди управител на зоопарка на Плевенския да ги прибери. Нека да са живи и здрави. Поумориха се. Сега продължавам по същество тук по програмата, къде е моята асистентка да заповяда тук с мене. Сега, тук продължавам. Някои хора ги познавам, някои не познавам, ще си казват и имената. И продължаваме лекичко, наши хора сме. Сега почвам тук, няма да бързаме от маса на маса, 4-5 маси сте. Искам да пожелая преди всичко на Шошко и на неговата съпруга дълголетие, семейно щастие и да се радват на двете си уникални същества, да са им живи и здрави дечицата. Бъдете щастливи, честито! И така, от семейството на Шаро с неговата съпруга подаряват сумата от 500 лева. Не, той си каза пожеланията, нека да са живи и здрави. От зетът, големия зет, Рубин със Санчето подаряват сумата от 300 лева. Нека да са живи и здрави. Малкия зет и той подарява също с неговата съпруга сумата от 300 лева. Нека да е жив и здрав на Шаро, да са живи и здрави зетовете. Сега чака да взема и на другия човек. Кажи, какво, има някакъв проблем ли? Добре. Сега тук едни комши, приятели подаряват тук за децата, да, 2 подаръка за близнаците. Еге, тук тъй ще ги остава на масата. Катя, да си ги прибереш. И един скромен плик вътре от семейството на Христо и Мария. Нека да сте живи и здрави. Сега, Шаро, за цялата компания, ти като старши, зетовите ще те слушат, предполагам. Тук идва сега и Леля Санка, икономисала от пенсийката. Тя има увеличение, икономисала, нека си жива и здрава, Лелю. Подарява сумата от 200 лева. Баба Санка към семейството тук. И сега за цялата компания на Шаро, за зетовите, за приятелите, за комшиите. Шаро, кажи какво искаш от... Санчо, ти знаеш какво за компанията на батя на Шаро? Малкият зет на Шаро дава 60 точки на оркестъра и иска да поздрави баба си, дядо си и цялата компания. Айде, Санчо, 60 точки на оркестъра.
Благодарим на компанията на Шаро, благодарим на оркестър Прима. Шени, изчакайте тук, едни хора имат да пътуват и сега се връщам при вас. Айде сега тук маса номер, коя се вижда, не знам. Номер 13 масата. Казвате кои сте, имената. Спокойно, спокойно, спокойно. От Лелка и Войчо на Катито подаряват един скромен подарък тук. Нека да са живи и здрави. Катито ще си ги отвори в къщи и ще види кой какво обича да подари. И от... Казвай, не е проблем, казвате кои сте. Приятели на Катя и на семейството подаряват един скромен подарък в плик, нека да сте живи и здрави, и подаряват на двете деца играчки, на двете близначки играчки. Катя, сложи ги там на масичката. Я си кажете имената, приятели, кажете мъже. Кой? Румен, Сашко, Ради, Рени. Семейство, приятелско семейство, Румен, Сашко, Ради, Рени. Нека да сте живи и здрави. Има ли други тук сега на тази маса? Бабата ли? Сега... Стринката подарява също един скромен подарък. Естествено, стринката на Катя ще си я види там. Я сложете там на масичката в моето момиче. Там на масата го сложете. Сега, има още. Добре. Бабата, доколкото разбирам на Катя майка й, подарява на своите внучета една скромна сумичка, ще видят кой какво има вътре, нека да са живи и здрави. Тя бабата колко додава, ще дава още и ще ги гледа. Сега, за цялата компания, тук за Войчото, за Лелята, за бабата, за приятелите, кажете какво искате да ви се изпълни. Оркестър е на ваше разположение. Анатолий, аз виждам хората, че се притесняват. Ако може нещо, едно българско хороли, направете. Може ли? Може ли едно българско хороли? Добре. Айде, Анатолий, едно кръщо българско хоро за компанията. Благодарим на оркестър. Благодарим на оркестъра, благодарим на гостите. Нека да сте живи и здрави. Продължавам. Кати, кажи. Ако може, на масата на младоженците, малко лед, умряхме от жега. Тук голям пропуск стана, голям пропуск. Айде вижте колегите, тук сервитьорите лед на масата на младоженците. Сега продължавам тук по същество. Пред мен се явява моя съгражданин Шенито с неговата съпруга Емилия и съприятелско семейство също на... Какво? Разбрах. Сега Шенито първо дава от брат си Сунай и Елмиена, те ги няма тук, приятели сте там по Испания, подаряват сумата от 200 лева. 200 лева от Сунай и Елмиенка. И от семейството на Шенито и Емилия подаряват сумата от 500 лева. Нека да сте живи и здрави, все така да се уважавате по Испания. Може ли да направя една комбинация за цялата с вас? Нали? Нямате проблеми, Шени, да взема на човека парите. Добре. Казвай, кой си? Мирито, моя братовчет, че сега се сетих кой си. Значи ние сме от Одарне с тебе. Нали, моята майка и твоя баща са първи братовчет и сега сетих. Извинявай, ти много се изменил. Аз ти казвам. Подмладил се, да. Мирито подарява сумата от 300 лева. Нека да е жив и здрав Мирито с неговата съпруга. И сега. Добре.
Имате ли шени някакви предпочитания към оркестъра? Той дава 20 точки. 20 точки за оркестъра, Анатолий. Заповядай, мой приятел. Ето. Мирито дава 20 точки на оркестъра и какво и желаете, не знам. Шени, моля. Кажи, искаш ли нещо? Добре. Той е от Одърне. Ние сме се от Одърне. Айде, живи и здрави да сме. Поздравяваме специално нашия батко Мири и неговата съпруга Какака и Мечи. Не може да играят кючек, но обаче ще им направя една мелодия и после ще го съчетая с кючек. Мелодията се казва Божия дар. Айде, Анатолий, Божия дар за цялата компания. Мирито дава още 20 точки на оркестъра. Продължаваме с... Поздрава звучи, Шенито също дава 20 точки на оркестъра. Личен приятел на оркестър Прима Шенито с Емилия. Благодарим на оркестър Прима, благодарим на компанията на Мирито и на Шенито. Живи и здрави и продължавам. Айде да доди моята колежка. Тук казват и Менка, тебе те познавам, ама тук ще и други познавам. Сега. Добре, Анна Дъм. От семейството на Ерхан и Леля, тук ги представлява Менка, подаряват сумата от 300 лева. 300 лева Ерхан. И от Юлка и Ердинч, сумата също от 300 лева. Нека да сте живи и здрави, Менка, сета и да бъде здрава да ги... Тук да ги... Сега от семейството на
Талио, знам, че си Талио, познавам те. От семейството на Талио, братовчет подарява сума. От на Талио дъщерята, как се? Невин. Талио дава подарък от дъщеря си Невин, дава сумата от 300 лева. Няма е тук момичето, изпратила подаръка си. От семейството обратно на Талио син Григор, също 300 лева. Нека да сте живи и здрави. И от Талио 400. Общо 1000 лева семейството на Талио с сина, зета, дъщерята, снахата и Талио с неговата съпруга. Талио се увълчил, еди Адам бърда георим делирди, не апта, не еди, не аркадаш. И вика, Красе, вика, искам вълчи кючек, вика, 20 точки дава на оркестъра. Сега, Анатолий, изчакай само да взема тук още един подарък. 400 лева от семейството на Гариб, братът на Талио. Чакай, Дурго, я пажа скорква, съкма Жан. Бено задържам. Сега, и Гариб дава още 20 точки. Тук Анатолий, и ще ми с башката или олъжек. Тут подарка даш, Анатолий. 20 точки още от Гариб. И тук казваш коя си и аз казвам. Моля. Леля Шохи, която се намира в Германия, изпратила си подаръка, дава сумата от 200 лева. Нека да е жива и здрава Лелята. И от семейството на... От братовчетката Биляна подарява сумата от 300 лева. 300 лева, нека да е жива и здрава. И сега от моята колежка, дето тук тази вечер си асистирам и с нея, подарява един скромен подарък на... От Нелито Илиян подарява един скромен подарък, нека да си жива и здрава. И сега за цялата компания видяхте, че Гариб и Талио дадоха 40 точки, двамата братя по 20 точки за цялата компания. Айде, Анатолий. Силейно орда, Талио!
компанията, благодарим на двамата братя, благодарим на оркестър Прима. Менка, sen kalkmadan önce isim biraz. Ben görmedim seni, извинявай. Сега, тук да приключи с вас, къде моята асистентка, идваш ли тук е тъй? Кажи сега името, аз бащата няма, кажи твоето. Добре, добре. От семейството на дядо Рухи и сина му Мечо тук със съпругата подаряват сумата от 400 лева. Нека да са живи и здрави, пожелава момчето. И сега един кратък музикален поздрав за компанията на дядо Рухи и за сина му и за снаха му. Имаш ли някакви предпочитания към оркестъра или общо да бъде? Айде, Анатолий! Благодарим на компанията, благодарим на оркестър Прима. Продължавам тук с коя маса? Пета маса. Сейхане, ти ли си на пета маса? Виж номера. Бакордани Язър. Сейхан със семейството на пета маса пише. Да. Сега. Сейхо 5. Сейко 5. Какво викаш, Анатолий? Сабатан, целият състав отива при бати Сейхан. Той май ви е дал някаква парца, утре трябва задължително да му я върнете в... Ама ще вземете баници, мекици. Бак ми взима Санчо Ледер. Ти си им голям длъжник, бе, човек. Санчо, той вика, че си, значи длъжник си на тях още. Остея Санчо, той се обърка. Той напече го слънцето. Утре целият оркестър спи на мекици, банички и принцеси. Слушайте ли, кой ви казвам? И по-навреме да може да има, така да има фотосинтеза. Рям, буза, всичко каквото. Гени язън кенезе, топлан сръна. Сега, между другото, язба съда. Ти нямаш ли тетрадка записани на вересия? Момчета нямат пари, бе, човек. Дай да вересия, път се оправите на късна есен, като приключат. Добре, между другото, майтап им са живи и здрави да сте. От семейството на Сейхан подарява на младото семейство и на близначките, като им пожелава преди всичко здраве, всичко добро на цялото семейство на Шошо с децата. Всички нека тук присъстващи да бъдат живи и здрави. Сега пожелава на всичките. И започва с 100 лева. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева подарява Сейхан от неговото семейство. Естествено с... Сега аз като виждам на вашата маса няма други Сейхане. Да, варвере си. Значи правилно казва Санчо си длъжник. Добре, извинявай. Сейхан даде 20 точки на оркестъра. Яз бе тетрадка.
семейството на Сейхан и на оркестър Прима, нека сте живи и здрави. И тук се явявам пред един приятел на най-добрия приятел на Шошо, Стефчо ли каза? Светлю, извинявай, приятелю. Може и Стефчо, може и Светлю, след буквата. Значи аз казах и ще ме извините предварително, защото някои хора ги познавам, някои не ги познавам. Сега, кажи, приятели, първо, кажи какво тук, ако имаш някакви пожелания, казвай. Ето, микрофона е твой. Пожелавам на всички присъстващи всяка година да ставаме все повече, не по-малко. И този човек ми е най-близкото до брат, което съм имал. Само, че има един малък проблем, че май нещо повече обичам повече от него. Моля, Антонио, моля! Сега, приятела иска да подари една скромна сумичка тук на своя приятел на семейството. Сумата е от... Не, аз искам да я обява. Виждам, че са много парите. Виждам, да. Ела тук си я, моето момиче. Сега, може ли някак си, я би ги подай, аз да ги... Айде, почва отзад напред. Сега почваме 100 евро. 200 евро. 300 евро. 400. 600. 500 ли са? Аз не виждам. 600. 700, 800, 900, 1000 евро подарава най-добрия приятел на нашия Шошо. Светлю, аз не съм казал име, казвам най-добрия приятел. Светлю от София! Благодарим на приятеля, да сте живи и здрави. Не ли съм, аз имам тук още. Ако искаш, чакай малко да върна до... Добре. Добре. Кажи името. От Самир. Заминаха си хората, не можаха да изчакат, имат други задължения, може би. Подаряват сумата от 300 лева. Ела тук, моето момиче. 300 лева от Самир. Нека да е жива и здрав, да е жив и здрав Самир. И ако искаш, тук пред мен се явява чичото с бабата. Демек майката на Шошо, братът тук и да подаряват сумата от... Аз си кажи. Тук са... Тук са 700 лева. Айде 700. Ето 1000 лева от Несибето с Яскони. До тук 1000 лева. Още 1000 лева от Аскони с майка си става 2000. Още 1000, 3000. $4000 лева подаряват Несибето с Аскони. Още 1000, 5000 лева от Несибето с чичото Аскони. Сега, нека, като Несибето им пожелава, нека да са живи и здрави. Тя дава, тя ще помагат като другата баба и тази баба ще помагат. Аскони, кажи, приятелю. Искам да поздравя брат ми, дед го обичам и да не го забравя никога. Браво, браво, пожеланието на Аскони. Обича брат си и вика, никога няма да го забравя.
Не дей се развълнува, не дей, моля ти се, на тържество сме. Сега, за Несибето и за Аскони, искаш ли батя Санчо Анатолий? Айде, испанския кючек! Поздрава специално е за Асито от целия оркестър. Тарабуката искам да се чува хубаво, защото той тарабукист. Той е към оркестъра! Испанския кючек за Асито! Благодарим на Несибето с Асито. Нека да сте живи и здрави. Тя Несибето, баба и след другата баба ще помагат и Несибе. Няма отърване. Сега идвам тук при наши съграждани, пак тук от град Левски. Аз като казвам съграждани, понеже съм от Славяново и знам, че Славяново и Левски сме едно. Сега, разбирам, казва името. Батовчетка, комшийка нада подарява един скромен подарък, като и пожелава нека да са живи и здрави, от здрави да ни се оттърват. И сега следващия комши или приятел, ще си кажеш името, приятелю? Комшия? Мето, комшията Мето и Насито, семейството на Мето и Насито, подаряват сумата от 300 лева. 300 лева подаряват, нека да са живи и здрави комшиите. И от семейството на, казвай, Пичито, комшия, подарява сумата от 300 лева. Комшията Пичито с неговата съпруга тук подаряват сумата от 300 лева. Сега може ли да взема... Айде, казвайте, разберете се. Не да знам. Сега, ако искаш па да прекъсна... Асанчо, ела тук. Ела. Пичито дава 20 точки на оркестъра и специално на Асанчо каза да ги дам. Айде сега давай каквото знаеш, вие се познавате. Момент, Асанчо. Момент, момчето си нагласил тук парите. Добре, да си жив и здрав. Пари се изкарват, здраве да има. Кажи кой си. Да. Азрет. Комши, Азрет. Приятели на семейството комши подаряват сумата от 150 евро. Нека да сте живи и здрави. Още 50, 200 евро подарява Азрет. Нека да сте живи и здрави, все така да се уважават и да се имате. И сега, Асанчо, ето ви тук цялата компания.
Анатолий, заповядай и за тебе 20 точки. Компанията иска двата кларнета да бъдат тук в цялата компания. Ето 20 точки за Анатолий, заповядай. Двата кларнета на компанията тук. Благодарим на оркестъра, благодарим на двамата кларнетисти, благодарим на компанията. Живи и здрави. Доволно, живи и здрави да сте. Тук се явявам маса номер. Коя беше тази? 13. Най-хубавата маса, с най-хубавите гости. Живи и здрави да сте всички. И подаряват, казвате имената си, да може да... Това ли е шефката? Добре, няма нищо, живи и здрави да сте, независимо кой казваш името. Приятелка на Несито от детски години до сега, няма да казваме годините, на една жена годините никога не се казват. Знаворки, да сте живи и здрави, момичета сте живи и здрави да сте. Приятелката на Несито, естествено това синът ли ти е? Това е съпругът ти, това е синът ти. Не си ела тук, твоята приятелка иска да бъде. Добре, тя ще каже жената. Имаш още един син в чужбина. Айде шефката ще каже. Не си, това ти е най-добрата приятелка, каза, че от детинство расте сте заедно, а шака маледе. Не си, деме жимо ушим, това е подсъдимо, да знаеш. Сега, приятелката почва с 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева подарява приятелката на Несито на младото семейство. Още има. Добре, да си жива и здрава. Каквото казваш, аз го казвам. Тук е на микрофона. Милен, синът на приятелката, който е в чужбина в Англия, си изпратил подаръка, дава 100, 200, 300, 400, 500 лева подарява синът на приятелката на Несито. 1500 общо от цялото семейство. Нека да сте живи и здрави. И дава 20 точки на оркестъра. Добре. Айде, поправите се.
приятелката, благодарим на цялата компания. Нека да сте живи и здрави. Добре, добре, няма проблеми. Айде, приятелката дава още 20 точки на оркестъра. Поздравява сина си, който се намира в Англия. Айде, продължава кючека за синът в Англия. Mari casierca, mirami, che reda de chapende, requeti. Mari casierca, mirami, che reda de chapende, paro requeti. Pane ne giovani, sangue schiponi, жената взема ги, сумни ги връща ми. Perde que chansa e clovela, perde que bença, coi a vela com sopare, la que te ala, e sarlasti la te chalara. Perde que chansa e clovela, pare crescenza, coi a vela com sopare, la que te ala, e la sticada в тут. Благодарим, благодарим на цялата компания тук. Нека да сте живи и здрави, на момчето от Англия. Дано да печели много пари. Пожелавам го от все сърце. Сега пред мене се явява, казваш. Семейството на Чечо от град Левски. Кумши подарява сумата от 100, 200, 300, 400, 500 лева подарява семейството на Чечо Кумши. Нека да са живи и здрави. Моля кючека да продължава за кумшиите на семейството на Чечо. Благодарим на кумшиите и благодарим на компанията. Живи и здрави да сте. Сега, тук се явявам пред една симпатична компанийка. Вие ще кажете, аз Войчето вече го разбрах, познавам го. Войчето, вие ще кажете кои сте, няма проблеми. Само казвате имената и аз ги казвам, да мога да ги имаме на записа на камерата. Казвайте сега вие. Моля? Борис, Виктория, Николай, Олег. Други това са приятели сте на Катя, братовчеди пред... Кажете. Да, взимай. Аз съм първа братовчетка. Това е мъжа на първата братовчетка. Оттам нататък не знам кой. Значи аз ще кажа така да обобща. Тук се явяват на компанията на Войчето първи братовчетки, братовчеди и приятели. Айде така да кажа. И сега, давате ли един скромен подарък? Нека да сте живи и здрави. Подаряват един скромен подарък. Нека да сте живи и здрави. Пожелавам ви го от все сърце. И сега, още един скромен подарък от братовчетката. Нека да е жива и здрава и братовчетката. И сега за цялата компания и от семейството на Войчето. И красивата моя асистентка тук подаряват една скромна сума. Тя, Катя, ще види, тук то пише всичко. Нека да сте живи и здрави. Катя, вземи сега тази кутийка, че да освободи моята асистентка да може да направи работата. Сега, айде сега за цялата компания Войчо, за братовчедите, за цялата компания, кажете оркестър приема на ваше разположение. Кажете какво искате. Няма нищо, бе, не е срамно, ние сме на тържество, казвате. Асистентката слуша, чалга, да каже тя.
Айде, моята асистентка казва, той сега, виж, Вуйчето още от сега взима да я слуша. Моля, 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 моля. Македонско девойче за цялата компания, доколкото разбрах. Айде. Беро, след малко съгласете, при вас идвам. Добре, няма проблем. Оправете се, след малко дай, за при вас. Къде искаш? Горе, долу. Македонско девойче, титка шарена, мал в градина раснало, дар подарено. Дали има на овой бели свет по-любаво девойче от Македонче? Дали има на овой бели свет по-любаво девойче от Македонче? Yes, Alex. Заради тебе забрави кръчмите с вино ракия, че до полуда се влюби, вече не мога да крия. Заради тебе намрази кръчмите с вино ракия, че до полуда се влюби, вече не мога да крия. Искам да има богатство, което богатите няма. Искам те тебе румяна, чаровница силно желана. Искам да има богатство, което богатите няма. Искам да тебе, Роксана, чаровница силно желана. Искам да има богатство, което богатите няма. Искам те тебе румяна, чаровница силно желана. Браво, бе, супер сте! Благодарим на компанията, благодарим на оркестър Прима. Сега, пак да останат компанията тук. Катя, те къде са? Няма ли да правят една такава по-сериозна игра? Искате ли? Един бърз кючек, бе. Български кючек, Анатолий. Точно така, български кючек. Благодарим на компанията. Моля, Анатолий. Сега, какво е това? Добре, да. Сега, пак мълчи. Отлично! Аз от мое име, понеже приключих с подаръците,
Искам наново, лично от мое име, да пожела на семейството на Шошо, нека да си жив и здрав, нека със семейството, с двете си деца. Значи, пожелавам ти го от все сърце, преди всичко здраве, щастие, даро децата ти, всичко да ти е драго семейството. Пожелавам ти го от все сърце. И сега на последно, аз си отивам да си пие пиенето. Анатолий, заминавам, да знаеш от дома. Яролдум, бяла роза за цялата компания. Моля, момент, кажи. Дай българския кючек. Чакайте малко, преди кючека, бяла роза да захванат на хоро и тогава ще направим кючек. Айди! Ще закичам от косата, да посрещна аз солата. Бързо слънце да изгре, да залезе, че да ида на чешмата. Бяла роза с косата, ще закичам от косата, да посрещна аз солата. Бързо слънце да изгре, да залезе, че да ида на чешмата. Пази се ти, пази се. Бяла роза ще закича, бяла роза с бодрите. Но пази се ти, пази се. Бяла роза ще закича, бяла роза с бодрите. Но пази се ти, пази се. Бяла роза ще закича, бяла роза с бодрите. Но пази се ти, пази се. Супер сте! Продължаваме кюченка! Айде Яша! Са най-добрите на дансинга! Кюченка, зелената салата! Срещи от оркестър Пима.
вечер и до нови срещи от оркестър Прима. Айде, заповядайте на хубавото хорце.